е написано преди 27 години. Когато нямах и представа, че след време ще срещна Бойчо Иванов. И понеже прочетох на афиша, че тази вечер е посветена на жената и китарата, реших да го елиминирам и да си изпея сама. Он е любимо. Тази песен... окончателно елиминиране. Само за тази песен. Потрайте малко, не? Това стихотворение, което най-напред написах, се казваше "В края на лятото" и имаше едно мото "Приятелите се броят на есен" от стихотворението на Димитър Василев. Така се роди и моята песен "В края на лятото". Края на лятото зеят тъпините, нашето лято, нашата песен, смесваме старите спомени с грижите, приятелите се броят на есен. Смесваме старите спомени с грижите, приятелите се броят на есен. Мъчително трудно отпивам кафето, все по-истинало, все по-горчиво, над кръста черковен пробой небето, яко щъркели сили набира, над кръста черковен